Спорно водеща тема по време на следващата кампания ще бъде доставянето на газ от Русия или от други източници. България иска да довърши договора си с Газпром. Доставките обаче трябва да са разсрочени и за първите месеци на следващата година. Това обяви ексклузивно в предаването Лице в лице по BTV служебният премиер Гълъб Донев. Нека да чуем още от коментара му за газовата криза и изхода от нея. Започват ли преговори с Газпром? Това, което ние ще се опитаме да направим, е да довършим договора, който имаме с Газпром за доставките на газ. Водим съответно и преговори тези доставки да бъдат разсрочени през зимата, така че да обхванат и период от 2023 година, но да изпълним това, което имаме подписано като договор с Газпром, съответно и за цените, по които ще бъдат направени тези доставки. Казвате, водим преговорите. Това означава, че вече са започнали някакви конкретни разговори? Направили сме постъпки за това да Газпром да изпълни договора си. Какво точно сте направили? Какви постъпки? Това, което сме направили, са конкретните разговори, които имаме на различни нива. Доколко ще бъдат успешни, предстои да видим. Да, енергийният министър очаква отговор от страна на Газпром. Работим за това всичко това, което Газпром има като задължение по договора, то да бъде изпълнено. Все пак има ли индикации от тях, че ще ни бъде осигурен сигурен газ, сигурни доставки на газ тази зима, ако се стигне, разбира се, до по-сериозни преговори с Газпром? Това, което към момента имаме като информация, е, че действително информацията и преговорите, които са започнали, са на високо ниво. Какво ще се случи от тук нататък, предстои да видим. Какво значи на високо ниво? Търсим... Може ли да влезем в конкретика? С кого се говори конкретно в момент? На този етап не мога да кажа с кого се говори, но се прави всичко възможно този договор, който имаме до края на годината, да бъде изпълнен. Разбира се, и с удължение на срока за изпълнение, за да може да си получим всички доставки, които не сме получили през тази година, след прекратяване на доставките от... Говорим само за този договор, който е до края на годината. Само за този договор. Не водим разговори за сключване на краткосрочни, дългосрочни и всякакви друг тип договори. Това ще бъде направено съответно от редовно правителство. Неяснотите обаче остават. В рамките на вчерашния ден трябваше да научим какъв е отговорът на Газпром. Това не се случи. Разговори на високо ниво се водят. Не знаем обаче точно с кого. С коментар на думите и на служебният премиер Гълъб Донев посрещам моите събеседници в студиото. Доцент Татяна Буруджиева, политолог и преподавател. Професор Росен Стоянов, преподавател по политически комуникации. И Иво Инджов, експерт по политически комуникации. Добро утро. Здравейте. Добро. Има ли някакъв страх от това да се разкрият точно картите, какво прави България и защо? Защо виждаме сега, Гълъб Донев до някъде казва, да, води се комуникация за продължаване на съществуващия договор. Защо обаче не се разкрива до край какво точно планира България по една важна тема за потребители? Много некомуникативно съобщи за комуникацията премиера. Така не се създава спокойствие и сигурност в хората. Ли, идеята на правителството би трябвало да бъде, че това е най-сигурната гаранция, разговорите с Газпром и довършването на договора е най-сигурната гаранция за първо да имаме газ, второ да е на по-ниски цени. Значи, като искаш да убедиш хората, че работиш и вършиш, всичко възможно правиш, за да гарантираш това, което ти си казал, че е най-сигурно, не можеш така да комуникираш. Трябва да си ясен, точен и категоричен. Имат ли някаква роля протестите, които наблюдаваме? И вчера имаше такива. Безспорно, протестите вече си казват тежката дума, а те най-вероятно и ще ескалират, ако продължава обвързването с Газпром. Ние видяхме, че произлезе една новина от интервюто на служебният премиер, че служебното правителство няма да преговаря с Газпром за следващ краткосрочен, средносрочен или дългосрочен договор. Освен това, има голям разнобой между това, което говори премиерът и служебният министър на енергетиката. Служебният министър на енергетиката, ако не се лъжа, беше казал през тези дни, че от известно време, от няколко дни не се правят заявки по този договор, както е правило предходното правителство. И след това руснаците отказват, нали, връщат парите.
има някакъв такъв механизъм, докато служебният премиер каза в това интервю, че не е спирал този процес. Освен това, той говори доста обтекаемо, неясно, объркано според мен, объркано и дава, няма как да успокои, дори да приемем, че позицията на служебното правителство е правилната, а тя може силно да бъде оспорвана, няма как хората да им повярват. Дава ли обаче това повод и за упреци, пак за обвързано с Русия, с това, че в една ситуация, в която Русия води война с Украина и хората гледат да се разграничават по всички параграфи от Руската федерация, България търси в крайна сметка прагматично решение. Но видяхме пък в вчерашния ден, че Румен Радев се среща с гръцки доставчици и че България ще получава двойно повече газ от Гърция. Това означава ли реална диверсификация? Това е силата на журналистиката. Вашия колега зададе конкретен въпрос и не получи конкретен отговор. Всъщност е озадачаващ факта, че министър-председателя на републиката, въпреки че е служебен, каза, че не можел да сподели с кого се водят разговори. Единствените, с които могат да се водят разговори в тази ситуация, са представителите на компанията Газпром. Защото става дума за търговски взаимоотношения. Ако не може да сподели това, това означава, че разговорите се водят на политическо ниво, което от своя страна веднага затвърждава категорично необходимостта всички ние да се обединим около факта, че тук става дума не за търговски взаимоотношения, а за политика, по-скоро геополитика. Това от своя страна категорично делегира изцяло правата в президентството, както видяхте, на ниво директни взаимоотношения. Президентът изземва всичко на ръчно управление и по този начин обезличава своя личен министър-председател. Развоя на тези събития предпоставя ли от сега и сформирането на евентуалните коалиции? Ще от сега капсулира ли и обособи ли отделни коалиции? Невъзможни такива и възможни такива. Ако БСП още от, да кажем, пролета на тази година говорят за това, че разговорите с Газпром трябва да продължат, дори след като България реално излезе от договора или по-скоро Руската федерация го прекрати и Руската компания го прекрати, но това означава ли, че БСП трудно биха могли да бъдат отново в коалиция с Демократична България, например? Ми, според мен не. Ние видяхме, че още от пролетта те са на тези различни позиции, пък си бяха в коалиция, нали? Нищо не им попречи. Защото, точно както каза колегата, става въпрос в едното, в единия случай за търговски взаимоотношения, пък не можело да кажат с кого, което почва да подозираш нещо друго. В случая става въпрос за ясни геостратегически ориентации и позиции, а пък всъщност си работим заедно и можем. Така че всичко вече може да се случи в България. Тук според мен големия проблем е, че българските политици отказват да се държат, как да кажа, да се държат в нормалност. Ето виждаме, че и служебният премиер, вместо да застане, и примерно, ако е такава политиката на това правителство и на президента съответно, да застане като колегата си от Чехия. И да каже, ние имаме интереси, ще даваме визи на турски туристи, ще купуваме руски газ, точка по въпроса. Това не кара никой да се съмнява в Европейския съюз, че Чехия има друга ориентация. Но когато почнеш да шикалкавиш, когато не е ясно точно как водиш разговорите, когато става въпрос за нещо, като че ли не точно търговско, ами нещо друго, еми, тогава даваш хоризонт. Имате ясна позиция, продължаваме промяната. Питам ви не случайно, заради едни казани думи от Асен Василев, който, нали, защо не, каза той на 14 август, като преди това, сякаш продължаваме промяната, говореха категорично, че няма да се обвързваме с Русия. Ама продължаваме промяната, според мен, не са дали заявка за обвързване с Русия. Те казаха, евентуално, ако Газпром могат да подадат изпълнява да, имаше едно уточнение, ако изпълняват условията по договора. Значи, България има желание да се изпълни този договор и самия факт, че редовното правителство е всеки ден е правило постъпки да се изпълнява договорът, а руснаците са връщали парите, защото са искали един вид плащане или превалутиране в рубли. Това не значи, че промяната, нали, както я наричаме, тази политическа сила накратко, иска обвързване с Русия. Но да се върна на въпроса ви за коалициите. Няма нищо странно и скандално в това, ако след изборите има отново издание на тройната коалиция, продължаваме промяната, Демократична България и БСП. Да, БСП има много сериозни външнополитически, най-вече различия с другите две формации. Но какво от това? Важното е какъв е приоритета на България. Нали? Приоритета беше борба с корупцията, правосъдна реформа,
направиха немалко стъпки в социалната сфера, макар че там може да се желае нещо много повече. Не бива толкова много тези коалиции, които са създадени за кратко време, да се натоварат с някакви свръхценностни да идеологически очаквания. Защото и там накрая се оказа, че имат. Ще ви дам само един пример от Германия. Там в коалиция, освен социал-демократите като водеща партия, са зелените и либералите. Те са смъртни врагове по отношение на регулациите, нали, както обвиняват партията на зелените, и свободната инициатива, както е партията на либералите. Но това е, може би, най-възможната коалиция, ново издание на Тройна. Аз ви предлагам сега да видим още едно интересно изказване на Гълъб Донев по отношение на действията на служебния кабинет. Има ли реваншизъм, има ли изчистване на неудобни хора и от страна на държавния глава? Нека да го чуем. Основната задача на един служебен кабинет е да проведе честни, прозрачни, демократични избори, наред с абсолютно всички други задължения, които има всяко едно правителство. Сменихте шефове на митници, на НАП, в МВР, на Комисията за защита на потребителите. Това чистка ли е, както го наричат вашите опоненти? Не. Връщане на модела ДПС ГЕРБ ли е? Не. Това са нормални, персонални, професионални рокади, смени, които се правят. Винаги при смените има необходимата аргументация защо се правят. Другото е обвинението за реваншизъм от страна на президента Румен Радев. Няма и капка съмнение за това, че има някакъв реваншизъм. До каква степен е ролята на президента в действието на този служебен кабинет? И конкретно ви питам за Газпром, тази тема. Той какво ви казва? Съветвате ли се с него? В действителност разговаряме с президента по различни теми. В случая съветите му за Газпром такива няма. Да ви попитам и за финансовото състояние на държавата. В момента днес имаше брифинг, на който стана ясно, че не е възможна нова актуализация на бюджета, също, че няма пари за извънредни разходи. Трябва да бъде взети дълг около 6 милиарда и 300 милиона лева. Без този дълг държавата не може да поеме разходите, които са гласувани от Народното събрание. Реалното състояние е това, че ние в никакъв случай няма да приключим годината с излишък. Ако трябва да направим паралел сега между този служебен кабинет и неговите действия и предходния, който сякаш отъпка пътеката за идване на власт, на Продължаваме промяната, какви са разликите според вас? Разликата е, че не отъпва пътеката за идване на власт, но Продължаваме промяната втори път. И то не защото се правят тези уволнения, за които стана дума. В крайна сметка, всяко едно правителство, абсолютно категорично, трябва да може да си сложи кадрите, с които да си провежда политиката. И когато се махаха кадрите на ГЕРБ, това беше добре. Когато се махат сега кадрите на Продължаваме промяната, не е добре. По каква логика аз лично не мога да отсъда? Времевата 12 години на 6-7 месеца. Няма такава времева логика. Има. Значи или можеш да си върши работата, или не. Или си човек, който отговаряш на изискванията за даден пост, или не си. И не искам сега, с което не искам да кажа, че всички нови назначения отговарят на тези критерии. Просто трябва да се приключи с това. Такова усещане. Извинявай много. Разбирам, че трябва нещо да помогнеш, но Продължаваме промяната, но няма никакъв смисъл. Не ме прекъсвай тогава. Просто не ме прекъсвай. Искам да кажа, че всяко ново назначение или уволнение би трябвало да бъде свързано с това кой какво може да прави. И кой какво прави. Освен шефа на БНТ и шефа на БНБ, наистина бяха сменени почти всички. А тук веднага трябва да си зададем въпроса, въобще нужно ли е вече на България служебно правителство като институция. Защото в малката продължителност от 2 до 3 месеца да направиш толкова много концептуални, визионерски, дългосрочни като перспектива промени в ръководни органи е най-малкото, как да кажа, с липса на мандат.
Наистина, идваш за два месеца и сменяш всички, означава, че следващите, които дойдат вече за пълен мандат, отново ще трябва да сменят всички. Вие ми подавате обаче топката и към друга една тема, която беше повдигната от досегашен участник в властта. Има такъв народ. Полупрезидентската република или президентска, референдум за такава, поискан от Слави Трифонов. Това реалистично ли е, възможно ли е по начина, по който се задава? Това е крайно нереалистично. Конституционалисти вече казаха, че това искане е. Ако се проведе такъв референдум, той би бил противоконституционен, защото смяната на формата и устройството на държавата става само с решение на Великото народно събрание. Ако въпросът бъде зададен, одобрявате ли Велико народно събрание да промени формата на управление? Дори да се промуши през иглени уши един такъв референдум, той няма да има някакъв реален резултат. Ние още не сме се запознали точно какъв въпрос би бил зададен, но на този етап такъв референдум би бил противоконституционен. Той е сламка, за която се хваща удавникът. Трябва да следим много зорко и действията на всеки един политик и затова искам сега да видим. Кампанията започва с песни и танци. Тук ще го вид, но действително е реален поглед върху случващото се. Нека да видим първо доскорошния премиер Кирил Петков. Добре танцува. Кирил Петков танцува в Бургас. Ако искате да видим обаче и пеещите политици, Костадин Костадинов на път, заедно с неговият съпартият Сончо Ганев. Ай се смислим. Какво обещава една такава кампания, която започва с подобни знаци, танци и песни на народите, доцент Боруджиев? Настроение. Определено по този начин политиците искат да вкарат едно по-така симпатично настроение в една кампания, която всъщност никак не е симпатична като контекст и настроение. В същото време обаче бих казала, че единствената кампания, която върви с настроение, е на Възраждане. Защото там се усеща нещо, което е много по-различно при всички други кампании. Що се отнася до останалите партии, ще видим при всички песни и танци. Аз съм убедена, няма как да мине без това, защото принципа в една кампания е, че продава се надежда на хората в една кампания и тя се продава много лесно. Тогава, когато е под формата на празник. Кампанията трябва да бъде празник, обаче най-вече за избирателите. За сега виждаме празника само на политиците. И все пак, танци, ама хората ще кажат, пак идва зима, идват сметки. Какво ни казва с своите действия, освен че очевидно е доста гъвкав и пластичен Кирил Петков? Това е въпрос на лична интерпретация, но наистина, когато позиционираш себе си в предизборна кампания чрез подобни, да и кажем, псевдомодерни, проамерикански, от този тип кампанийни трикови хватки, трябва наистина да си в контекст. Трябва наистина да си в живия живот на онова, което е тук и сега. Защото ако тези похвати са характерни за англосаксонския свят, за модерния европейски свят, все пак в България не живеят американци и французи. Тук живеят българи с нашите проблеми. Така че липсата на адаптация... Какво да очакваме само компромати, защото до сега така е било? Не, в никакъв случай въпросът е, че трябва много точно да се запази баланса на посланията, тъй като прекалено многото позитивиране, става захаросване и хората се отблъскват още повече. Сработва ли копирането на чужди опит, както каза професор Стоянов? Няма как да не се копира чужди опит, защото тук не става въпрос за едно американизиране, макар че има и такива тълкования. То е едно глобално модернизиране на масовите комуникации, включително на инструментариум за правене на предизборни кампании. Но според мен от тези два кадъра, които видяхме, имаше и съобщение, че Никола Минчев е бил на Миндия Рокфест, не трябва да се прави от мухата слон. Това си нормални, съвсем нормални човешки реакции. Те не са направили концерти, те не са направили нещо прекалено специално, че да
му се отделя според мен толкова много време. А от друга страна, защо пък да не танцуват и пеят политиците? И България не е нито във война, както ни плашиха някои политици, че може да стане. България не е изживяла някаква сериозна природна катастрофа или някакво бедствие. Не дай Боже да има такова. Да, има сериозни проблеми. Да, инфлация има, неяснота, как ще се отопляваме зимата, какви ще са сметките и т.н. Но българинът продължава да се весели, дискотеките, кръчмите да не би да са се изпразнили. И каква е разликата между българския политик и българският избирател? Точно на същата вълна играят тези политици, включително клипчето на Възраждане, което видях. Да. Това финални думи, буквално на финал. Разликата е като при министър-председателката, която се коментира на една друга европейска държава. Може ли тя да ходи да купонясва или не може? И те са даже в още по-добро положение. Разликата е, че когато си политик, гражданите очакват, макар и не съвсем правилно, 24 часа да мислиш за техните проблеми, а не да танцуваш и да пееш. И когато ти си политик, бивш там, управляваш, не бивши, защото всичките са някакви бивши, нали, ГЕРБ и така. Всички очакват от тебе да кажеш какво ще направиш, за да решиш проблеми. Ще го чуем ли, професор Стоянов, точката да сложите на разговор? Категорични, онова е изтекло видео частно партии, а тук имате, да кажа, един почти нескопосан пиар, което е нарочно и сценарно. Разликата е огромна. Благодаря ви. Продължаваме да следим политическите активности на водещите фигури. А тази сутрин продължава с интересни теми. Останете с нас. Политическа криза или работещ парламент? Нарастваща инфлация или икономическа стабилност? Изток или Запад? Бъдещето на България е изправено пред новите избори. 2022. Какво следва? Най-важното следете на всички BTV платформи.